Още в началото на последното редовно заседание на местния парламент преди лятната ваканция, страстите се разгорещиха и групата на БСП напусна залата, след като не бяха приети предложенията на Петър Горчев, като точка първа да се избере временен председател на заседанието, а искането за оставката на председателя на Общинския съвет Георги Йорданов да се разгледа като точка втора, а не в края на сесията, както предвиждаше дневния ред. С гласуването си и отхвърлянето на нашето предложение, което е напълно законосъобразно и съобразено с желанието на над една трета от Общинския съвет за смяна на председателя, който не се справя с задълженията си, и с днешното заседание той го доказа, че това е така. Ние няма да участваме в едно заседание, което е против всякакви закони и етични норми. Социалистите обещаха да се върнат отново в пленарна зала, когато дойде време за гласуването на точката за смяната на Георги Йорданов. Колегите от БСП, аз им предложих преди 2 месеца да не идва до края на мандата да си почиват. Те виж как ме послушаха. Да може да се работи по-оперативно. Приятен ден, господин Димитров. Приятен ден. Желая ви да бъдете щастлив и позитивен. Малко по-късно кметът Тодор Попов допълни пожеланията, но този път те бяха насочени към съветника от БЗНС Петър Ангелов, който се оказа, че също е излязъл от заседанието. Нещо по-весело, така да разведрим малко атмосферата. Гледам. Оказва се, че земеделец Ангелов също изчезна. Ако смея да го цитирам този класик, кой са гушнал с БСП, гушнал букета, значи може спокойно го борим за мъртвец политически вече. След като за по-малко от 30 минути бяха гласувани останалите точки и дойде ред на искането за освобождаването на председателя Георги Йорданов, съветникът Райко Живков поиска 15-минутна почивка. Преди да изтекат тези минути обаче, Георги Йорданов се върна в залата и направи проверка на кворума. 17 човека присъстват, колеги. Нямаме необходимия кворум. Обявявам заседанието за закрито. Много ви благодаря, колеги. Ако искате, сядайте си, водете заседанието, аз нямам нищо против. Така Георги Йорданов отново успя да спаси поста си и до последното заседание за този мандат през септември остава председател на Общински съвет Пазарджик.